видео на FC Mobile. Днес ще вземе Марадона 104. Точно така, добавили са Марадона, но къде беше? Ето го. Остана ми само да изиграем един матч и взимаме Марадона 104 оверал. Нямам търпение да видя колко OP ще бъде. С вас, приятели, ще се видим, когато свърша матча, защото не мисля да играем срещу най-вероятно някакви слаби Германия. Ще видим после. И така, хора, матч свърши и побеждаваме с 1-0. Аз просто гледах да си вкарам и там правих някакви бомба кляти. Знам. И сега Аржентина атакува с халф. Икона е. Това е Диего Армандо Марадона. Също имаме и Маратона 95, но аз няма да го използвам. Добре. Доволен съм. Това ще влезе даже в отбора на място на Кака. Колкото и да харесвам Кака, няма как да не сложа Марадона. Дали не си дигнал оверала? Не. Добре. Директно ще играем на head to head. И ще видим. Сега ще видим опонента. Опонента отбора му е слаб, обаче като е стигнал на World Class 3, означава, че е много добър. Моят отбор е много добър, ама съм World Class 3, което значи е нормално. Да, има много подобен на моят отбор, с дето са легендари. Начало на матча Йоско Гвардиол подава към Гордън. Гордън има доста празно пространство. О, Гордън! Гордън излиза на чиста позиция. Ще завършва Гордън! 1-0. С кой номер е Диего Армандо Маратона? Трябваше той да е с 10, но ще оправим Маратона. Май е с втори номер. Добре. Ето го Марадона. Гордън! Гордън с какъв дрибъл преодолява. Центрира! Много ниско беше центрирането, но брилянтна игра. Сега Подолски. Вижте го спира. Но после изкарва в тъч. Кадини, Подолски. Шик. Има неразбирателство. 1-1. Патрик Шик бележи. Какво неразбирателство от Рубен Диас и Уистелс? Аксел Уистелс, знам. Така му беше името. 1-1. Аверч. Шик. Отдаването е към Ди Мария, обаче Гвардиол взима. Край на полувремето не сме видяли нито една изява на Диего Армандо Марадона. Кога ли ще видим? Това е въпроса. Ето сега той ще прешира. За малко KDB се справя. KDB стопката. Подава към Ди Мария, който оставен сам. Той стреля! 2-1. Заслужено ни обръщат.
Арнолд. Подава към Йодегор. Той към Гвардиол. Той към Сака. Бъгна играта. Играта бъгна. Стига бе, човек бе. Тиаго Силва изравнява. О, но къде беше Марадона? Тиаго Силва. Йошко Гвардиол ги видях в наказателното. Къде беше Марадона? Не искам да изкарам. О, Рубен Диас взима. Донарума ще праща напред. Там няма никой. Зирзе за малко ще да вземе топката. Опонента може да направи пак, да вкара. Пак неразбирателство! Какво направихме? Нямам думи просто. Пак неразбирателство от защитата. Имаме някакво време, може да изравним. Марадона с първо отиграване. Което е добре. Тук дигне ни взимам и така става бе, Сака бе. Не мешай бе, човек бе. Не се лакоми бе. Зиркзе! Зиркзе! Какъв матч само наблюдаваме? Дами и господа! Какъв матч? Определено играч на матч ще е Антони Гордън! Какъв матч? Holy shit! 3-3! Какъв матч наистина? Изумителен! Нямам думи просто. Даже на нас и дадат повече точки, отколкото на него. Това е много странно. Какъв матч? Особено последните 20 минути. Паднаха чели 3 гола. И започваме втори матч. Това е предпоследен. Но видях отбора. Статистиките, да. О, добър отбор. Още не сме видяли никаква проява от Армандо Марадона. За което се ядосвам, разбира се. Време взима за Ювентус, но това е край на полувремето. 0-0. Нищо интересно още. Чао на второто полувреме. За разлика от първия матч, сега няма чак толкова много голове. Ало, тази на... О, каква грешка! Спасяване! Брилянтно спасяване! Каква... 82 минута опонента може да вкара с Халанд! Какво спасяване до Донарума? Определено играч на матча са вратарите. Мисля, че Донарума, защото опонента беше много опасен. Но Калафиори белези. Което означава, че Калафиори сигурно ще играч на матча. Пиче, видях май, че има жири. Това глава. Така. Сака! 2 минути добавено време, сигурно няма да ни стигна да. Едно на 0. Опонента си ни би честно и заслужено. Но онази ситуация на Зирзе просто ме преследва. Как можех да натисна нова 2 пъти да си отведа толкова много? Ние даже нямахме и шут. Ужас.
Трагично. Така хора, това ще е последния матч. И да. Все още не сме видяли кой знае колко от Марадона. Имаше само там една-две топки, да ги даде подаване и това е. На атака опонента е много слаб, но ние в защита сме най-слаби. Той пък в защита е най-добър, а ние в нападение сме най-добре. И той има Марадона даже. Има и Палмър. 105. Начало на матча. Кварачкелия за опонента. Гордън взима за нас, но извършва фаул. И по-чудил да го пеша. Човек до Гордън. Решава да играе на сигурно къса топка. Сега Палмър. Има центриране, но това беше тази глупост. Какво прави вратаря ни? Това е гол. Какво направих? Просто видях, че имам крачка или тук какво има да му мисли. Край на полувремето 1-0 за опонента. Начало на второто полувреме. Мър не се отказва, все пак решава да го догони, но и смениме в... Ооо! 4. Давай! Зиркзе изравнява 86-та минута почти. Зиркзе изравнява. Ето, аз се нарича драма. И в първия матч Зиркзе също изравни резултата. Но защо не виждаме Диего Армандо Марадона? Това ми е въпроса. Ядосвам се, защото не карва. Нищо не прави. Играем на сигурно, там се не взима. И това е всичко 1-1. Драма все пак беше. Но не като първия. Виждаме как Марадона се поздрави с един от играчите от опонента. Така. Още едно равенство. И така, хора, това ще бъде всичко за днес. Ако ви е харесало видеото, може да оставите по един лайк и да се абонирате за мен. Така ми помагате много и виждам, че съдържанието, което правя, ви харесва. И до следващото видео.